Слава да бъде на името ти, Господи! Живееме ли, умираме ли, Господни да бъдем? Ние те молиме това предупреждение да не потекат реки от човешка кръв. Нито в Русия, нито в Украина, нито в България, нито в Китай, нито където и да е по лицето на земята, защото ти не желаеш да погине нито една човешка душа. От единия край на земята до другия, от единия полюс до другия полюс. Ти обичаш всички човеци, защото името ти е любов. Искаш от нас и ние да ти обичаме с цялата си душа, с цялото си сърце и с всичките си сили. И ближния руснак, ближния украинец, ближния китаец, ближния американец, да ги обичаме като себе си. Но изповядваме, Господи, че не сме такива, каквито ти искаш да бъдем. Помогни ни Твоя дух да ни изпълни духът на любовта към ближния, духът на любовта към страдащите, към измъчените, към преследваните, към гонените. Господи, помогни ни това Слово Божие, което четем, размишляваме, да се запечатва в сърцата ни, да пониква и да дава добър плод. Помогни ни не само да бъдем и говорители, и слушатели, но и изпълнители на Словото ти, за да построим къщите си на канара. И тогава, каквото и да дойде, наводнение, ветрове, бури, нашите домове ще устоят. Господи, молим ти да ни опазиш от еретици, които проповядват пагубни ереси из целия свят. Лъже пророци, защото е времето сега на лъже пророците, които пророкуват лъжи по целия свят, и затова те молим да не ни докосне и нас некакъв лъже пророк и ние да почнем да му служиме. Но всичко да сравняваме с Божието Слово. И тия предупреждения, които аз чувам, Господи, Словото ти казва, че ще настане такова време, че в едно село ще има двама души, двама човеци, в един град 10 души. Това да не бъде сега, но да бъде, когато е Твоята воля, защото ние вярваме, че по лицето на земята има много християни. Може би са около 2 милиарда и ти не искаш нито един да се отклони наляво или надясно и да загуби душата си. Помогни ни, Господи, да се събудим и да изпълняваме Твоето Слово, да обичаме ближния, както себе си, и да обичаме нашия Бог с цялата си душа, с всичкия си разум и с всичките си сили, за да бъдем чуда на всемогъщия Бог. Молим ти за това наше събрание, ти го ръководи. Помогни ни, Господи, да си даваме сметка пред кого стоим, къде се намираме, че това е Божи дом, че в този дом, колкото и малко да сме, и ти присъстваш, и ти даваш откровения на братя, на сестри, че ти си посред нас. Молим ти, помогни ни, Господи, с благоговение да слушаме Словото Божие, с благоговение да стоим на молитва, като вярваме, че ти ще ни докоснеш, ще ни цариш, ще ни утешиш и ще ни спасиш. Благодарим ти за Твоята любов към нас, грешните и недостойните. Поклон на святото ти име. Амин. Така. Обадиха ми се някои брати и сестри, казват: брат Петре,
моля ти се, предупреди хората. Ти говориш и се чува, понеже ни слушат, чува се, хората си говорят. Казвай, брат. Значи, като каза там, да не се изпълнява там сънищата за крики от кръв, това за втори път ми се давам с едно допълнение. Затова давам видения, откровения, сънища, за да се молите срещу неправдата и смъртта. Сега това се добавя и смъртта. Да се молим срещу смъртта, след като ключовете на смъртта да се ръцете на Господ Исус Христос. И като се молим, вярвам, че Господ да се молим срещу смъртта. Неправдата и смъртта. Защото ако вече това се е от мене, ако не се молим срещу неправдата, тя ще е върхлита върху нас. Ако се молим Господи милост, прости и той ще... Той е праведен Бог. Парчо, дай ми една песнарка. Така. Друго. Когато каза да бъдем не само слушатели, но и изпълнити на Словото, така ме обля една благодат. Бог ми говори това да нещо. Бъдеме. Да го слушаме. Изпълнители. И като каза за лъжи пророците, че сега е било техно време, аз чувам нещо, което ще го кажа. Има ги откакто от отдавна, защото последното време е от времето на свети Йоанна Богослова. Последното време е от последното общество Йоанна Богослова. Лъжи пророци, лъжи учите. Защото брат Димитър, така съм го чувал в Царство на Небесно, последното време е от времето на свети Йоанна Богослова. Значи от Йоанна Богослова там вече сме в последното време. Така казва Словото, не знам. Ще ви кажа една тъжна вест, нашия брат Димитър Ярчев си е отминал, намерили са го на 19 януари тази година, мъртъв в апартамента му. Царство му, небесно Господ да го успокои със светиите, пеят когато опяват Православната църква, със свети ми упокои, със светиите го успокои. Да бъде при светиите. Предлагам да се молиме с това негово желание, което той имаше да има вероучение в училищата. Зачетах една преди причастие, една книга някой ми даде от католическата църква и там, между другото пише, обръща се свещеника към майките и бабите. Когато вашите малички деца започват да броят 1, 2, 3, 4, 5, майката и бабата се радват и казва, ох, миличкото, то ще стане търговец сигурно, що почна да брои така. Или почва да чете, о, той ще стане професор. А защо майките и бабите не казват, о, миличкото, то ще стане християнин? Защото са виновни бабите и майките. Защото учат децата да броят и да четат. А Димитър Количев, помните ли какво каза за неговата дъщеря? На 2 години е знаела първия псалом на Исус. А сега ние сме на 70, 80, 60. Колко от вас знаят първия псалом на Исус? Да си дигнат ръцете. Еди. Друг има ли? Ай, Панчо, учете децата, учете ги това Слово Божие и ще им помогне. Защото като знаят това Слово Божие и попаднат в събранието на присмиватели, на развратители, които разказват извратени вицове, те ще си сетат. И ще гледат да се измъкнат от това общество. Добре. Ще си призная, че преди време го четех всеки ден по няколко пъти, но от известно време не съм го чел. Сега, ти го забравял, е така е. Е, се забравял. Си обещания, някои. И след това ще кажем и това. 677. Сребрата Христова, тя побеждава. 367. Така, така, сме за тебе. И обещания за Твоя,
Slave slave, Krishna ispomnije, na Krishnu krasne, okolo nas, na kazi zdite, za potom beja, no obećanja ta soja. Vodite smrti, na velbo šuva, krv ta Hristova, сестра Ана, която беше на 101 година. Караше своя втората година. И я попитах, сестра Ана, може би някой от вас знаят, брат Наско след Сладкара, който ходеше в 50-та църква на Батчо Киро. Наско Сладкара,
тая сестра, она е майка му. И тя ви каза, че по време на бомбардировките и по време на войната, не знам, те са били много деца, не са имали обувки и са идвали, живели са в Банишора и от Банишора са идвали в Първа евангелска църква, на църква по налоги, но са били редовно всяка неделя на църква. А сега, вики, и превози има, и коли имат, и всичко, и хората разредиха. И аз се питам, сестра Ана, сега като си на 101 години, с какво си занимаваш? Имаш ли нещо, което да вършиш? И имам, разбира се. И на 150 години човек има какво да прави. Две неща прави. Едното е да се моля за всички човеци, които Святия Дух ми подскажа. Като застана на молитва, те идват един след друг. И аз се моля за това, за това, опази ги, благослови ги, опази ги. И второто ми занятие е да пея. И когато не се моля, тогава почвам да пея и да славя Бога. Нали така пише брат Петър? Небето, денонощно ще пее. Денонощно ще пее и ще слави Бога. И аз си помислих, викам, бе, как ще пееме денонощно? Ден и нощ ще слави Бога. И на друга ден се събуждам и вътре си пея песните от песнарката. Хода, бия се, а вътре си пея, духа си пея. Нали, духа не се изморя. Сядам под компютъра, гледам, пиша вътре, песните си върват. Песните си върват. Така че, нека да пееме и да славиме Бога, тая песен ни подсказва. По пътя към Исуса ще пееме и ще славиме Бога, независимо от това какво хората имат да говорят за нас, да ни удумват, да се занимават с нас, да ни наричат такива инакви. Не се обръщайте, моля ми си, в Библията пише, защото ми се оплакват някои сестри, братя, ама той ме нарече еди какво си. Ами той ме нарече еди какво си. Чета в една книга, сега там един брат се оплаква от жена си и казва, като и направя вика забележка, или нещо я упрекна, като се нацупи, вика, и няколко дни, цяла седмица не ми говори. Какво да правя жена ми да не се цупи? Еми, не я укупявай. Еми, не и прави забележки. Какво да му отговорим на такъв човек? Не я укорявай. Ама как да не я укорявам, като е направила манджа, вика, боломач, вика, много хубава манджа. Еми, въпреки това, моя баща, като вкусеше от манджата, може да е боломан. Ау, каква хубава манджа, колко, нали? Нали Петър е много хубав и аз какво да кажа? Може да кажа, нищо не струва. Нали? Каква хубава манджа? Насърчавайте се, едни и други. Не се опреквайте, не си правете забележки. Не се правете на много святи. Моля ви се, защото оттам идват проблеми. Некоя сестра зубрила там някой стихо и почва да получава мъжа си и си мисли, че е много вече велики свят. Освен това, не се стремете към великите неща. Моля ви се, всички велики неща са направени от Бога. Всички без изключение. Ама ние ще направим това, ама нищо няма да направим. Ние ще направим най-доброто е да се покаяме и да се смириме и да кажем, че нищо не става от нас, ако Господ не е загубени. Ако Святия Дух не ни изобличава, не ни помага, загубени сме. Ние трябва да правим малките неща. Кажи, брат. Значи това като говориш ми се припомня един стих. Всичко е от Него, чрез Него и за Него. Нема да бъде слава във веки веков. Амин. Не знам къде е точно това, но го имам. Но пейте и не се притеснявайте. Когато имате проблем, не ви се пее, пак пейте. Пейте и тараниките и още един пример ще ви кажа, аз съм ви го казал, това е брат Иван от Мрамор. Отивам и се запознавам с брат Иван от Мрамор. Дъде Ивана, колко години си?
na 99, Karol Totten. Sigurno, vikam se, bilo u Čarici, živjao, vikam, na poletu, čisto sam, kao malin sam bil, po strojište sam rodil, taka sam plaskal, taka sam rabotil. Обаче си имам една тайна. И тайната се казва песен. Събуждам се, избивам си, излизам вънка, не се мирам с топла вода. Вънка на студено, през зимата ледена вода. Избивам се и почвам да пея. И като почна да пея, съседа, като ме чуе от другия двор, и той почва да пее. И цел ден вика пея. Кача се на каруцата, подгона конете и пея. Отивам на работа там, строител, дигам камери, носа това и пея. Минавам през полето, там хората, жените копат и пеят. Там някои женат и те пеят. Влезам в града, маршируват войници и войниците пеят. На друго место минават ученици и учениците пеят. И затова народът беше здрав и силен. Сега, брат Петре, радиото пее, а ние мълчим. Викам, не си прав. По евангелските църкви се пее. И ние трябва да пее. Пейте, брате и сестри, угодно е на Бога да пее. И тая песен е написана под действието на Святия Дух. Да пеем. Казвайте друга песен. 487. Коя? 487. Радост. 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 Yeah.
Втора глава от Евангелието според евангелист Марк. След няколко дни той пак влезе в Капернаум и се разчу, че е в една къща. Този час се събраха мнозина, тъй че пред вратата не можеха да се поберат. И той проповядваше Словото. И дойдоха при него с един разслабен, който носеха четворица. И като не можеха да се приближат до него поради навалицата, разкриха и пробиха покрива на къщата, дето се намираше той. И спуснаха одъра, на който лежеше разслабени. Като видя вярата им, Исус каза на разслаблени: «Чедо, прощават ти се греховете!» Там седяха някои от книжниците и размишляваха в сърцата си. Какво тъй богохулства тоя? Кой може да прощава грехове, освен един Бог? Исус веднага като узна с духа си, че размишлява тъй в себе си, речи: «Що размишлявате това в сърцата си? Кое е по-лесно да кажа на разслабления? Прощават ти се греховете ли? Или да кажа: „Стани, вземи си одъра и ходи!“ Но за да знаете, че Син човечески има власт над земята да прощава грехове, казва на разслабления: „Тебе казвам, стани, вземи си одъра и върви от дома си.“ Той веднага стана и като взе одъра си, излезе пред всичките, че всички се чудеха и славеха Бога, като казваха: „Никога такова нещо не сме виждали.“ И излезе Исус пак край морето, и всичкият народ дохождаше при него и той ги поучаваше. Като вървеше, видя Левия Алфеева, който седеше на митницата, и му каза: „Върви след мене.“ Той стана и тръгна след него. И когато Исус седеше на трапезата в къщата му, заедно с него седяха и учениците му, и много митари и грешници, те бяха много и вървяха подира му. Книжниците и фарисеите, като видяха, че той яде с митари и грешници, думаха на учениците му: „Как той яде и пие той с митари и грешници?“ Като чу това, Исус им казва: „Здравите нямат нужда от лекар, а болните. Не съм дошъл да призова праведници, а грешници към покаяние.“ Учениците Йоанови и фарисейските постеха. Дохождат и му казват: „Защо учениците Йоанови и фарисейските постят, а твоите ученици не постят?“ Исус им казва: „Нима могат сватбарите да постят, когато е с тях младоженеца? Докле е с тях младоженецът, те не могат да постят. Но ще дойдат дни, когато ще им отнемат младоженеца и тогава през ония дни ще постят. Никой не кърпи вехта дреха с кърпки от небелен плат, и на новопришитото ще одере и вехтото, и съдраното ще стане по-грозно. Никой не налива ново вино в вехти мехове, инак новото вино ще спука меховите, и виното ще изтече, и меховете ще се изхъбят. Но ново вино трябва да се налива в нови мехове. И случи му се да минава в събота през посевите, учениците му, като вървяха по пътя, късаха класове, а фарисеите му рекоха: „Виж, защо вършат в събота това, което не е позволено?“ Той им рече: „Има никога не сте чели, що стори Давид, когато имаше нужда и огладня сам и ония, които бяха с него? Как влезе в Божия дом при първосвещеник Авиатара и изяда хлебовете на предложението, що не биваше да яде никой, освен свещениците, па даде и на ония, които бяха с него. И думаше им: „Съботата е направена за човека, а не човека за съботата.“ Тъй че Син човечески е господар и на съботата.“ Амин. Може да се намин. Намираше се в Капернаум и проповядваше Словото. Тук искам да обърнете внимание на това, че много се говори
за изцеленията, за чудесата, но по-важно от изцеленията и от чудесата е проповядването на Словото. Изпълнение на Христовото заповед. Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Исус проповядваше Божието Слово и народа слушаше и се тълпеше. И четирима приятели на един парализиран човек донесаха го, за да го сложат пред него и той да го изцели. Но нямаше как да го внесат, защото вратата беше запълнена от народ и вътре беше пълно. И тогава те решиха проблема. В Близкия изток къщите не са като нашите къщи, така с керемите, те са плоски. Нали, има си дърво, некоя не има бетон, но има градорет. И те дигат градите, отварят и го пускат в ръката на Исус. И обърнете вниманието, внимание на тия думи. Като видя вярата им. Като видя вярата им, не казах на никой. А какво каза? Като видя вярата им, каза на болни. Синко, прощава ти се грехове. Кой прощава грехове? Исус. И сега някои брати ми се сърнат, нали, за това, че слушали някаква проповед от Илия Милано, който казал, Исус изцелява без да прощава грехове, без да иска да вярват. Аз не го вярвам, па и да го е казал, сега това ли, за това ли се хващате? И сега ви се сърна тия хора, че аз му казвам. Това не е вярно. Исус иска да види. Какво? Вярата. Да не види, да види вярата. Какво правят тия, които върват по него? Ами те вярват. Той отиде на морето, те са там. Отиде в някоя къща, те са там при къщата. Какво означава? Означава, че му вярват. Означава, че му вярват. Нали, съжалявам, че го казвам, но е тук вънка на вратата един неблагодарник е срещал някои хора и казал, не отивайте при това мошеник Петър Велев. Не го слушай. Бог да го помилва, аз не му си сърда. Никога не съм казал на някой, вярвай на мене, вярвай на мене, не ги вярвай на другите, ела при мене тук. Който дойде, добре дошъл, ще се моли ви за него. Който не иска да дойде, прав по път, да си върви по пътя. Не ни вълнуват това нещо. Но Исус иска да види вярата. Той иска да я види. По някакъв начин. Некато кажем, Господи, аз много вярвам. Много вярвам. Извинайте, че пак ще ми досада се става. Той е действителен пример на онзи цирков артист, който минал по мъже над Ниагарския водопад и попитал, вярвате ли, че с тази количка мога да мина по това? И една стара жена казала, вярвам, аз вярвам, че можеш да минеш с количката. И той минал по количката, с количката. Никой друг не се обади. И като минал с количката от другата страна, попитал народа, сега вярвате ли, че мога да се върна обратно с количката? И всички извикали, вярваме, вярваме! Той казал, който вярва да се качи в количката. Обаче никой не се кача. Бабо, ти нали вярваше? Ами вярвам, нали вярваш, че мога да... Ама не качва си да... не. Значи, ето колко ни вярвам. Един казал, Господи, вярвам на думите ти, че ако имам вяра колкото си напово зърно, ще кажа на Витоша да се махне от тука, за да дойде, да не ми прави сянка Витоша тук над Симеон. И застанал вечерта и викал, в името на Отца, Син и Светия Дух, Витоша, махни се, иди там в Беломоре. Станал сутринта и казал, Господи, аз знах, че няма да се промърна, а реших да пробвам. Не може да пробваме, трябва да вярвам. С пробване не става. Синко,
прощават ти се греховете. Виждате ли какво прави вярата? Вярата е причина да се прощават греховете. Не делата, вярата. Вярата е причина да не се прощава греховете. Нито един няма да се спаси по дела, изискани от закона. Но дела, изискани от закона, трябва да следват. И те са любов към ближния. Всякой от нас може да си сложи ръката на сърцето и да каже: аз изпълнявам Господи тая завър. Аз обичам ближния си както себе. Обичам другите хора както себе си. Има такива, като ако вземем житията на светиите, ще видим, че има такива хора, които са обичали хората повече от себе си. Нали? Ако прочетем житията на съвременния свети Йоан Кронщадски, неговата жена казва, че всеки ден се е връщал бос. Той излиза от църква и вижда някои с късани обувки, обува му неговите обувки и се връща бос. На другия ден отива на църква, пак се връща бос. Защо? И защото ако някой е гладен, има един пример там, дошъл някакъв човек, който поискал някаква сума, защото още ли да го осъдат, трябвало да внесе тая сума в съда, а той няма толкова пари. Събрал е пари, но иска, отива и го казва на жена му и тя му дава му някаква сума там и той я пита: даде ли му всичките пари? Ма как ще му дам? Ние оставаме без един грош. Как? Половината му дава? Но не може половината, бе. Колко му трябва, толкова ще му дадем. На другия ден пристига един запис от Франция, на който е записано, не си спомня сумата, 1 000 000 франка, след това е задраскано и написано 500 000. Вика: видя ли ти, като намали на половината, отмаш и долния човек също да намали на половината. И така, вярвам, че той е обичал ближния си както себе си. Майка Тереза е обичала ближните си повече от себе си. Тя е стояла при болните, докато издъхне, да ги утешава, да се моли за тях, да им носи, да ги храни, да ги облича. И така, разбира се, много християни пастири казват: аз да не съм майка Тереза. Еми, ти не си майка Тереза, ама Исус иска да види вярата. След като сме повярвали, след като сме новородени, след като сме кръстени със Святия Дух, Исус иска да види вярата. Да види вярата. Как да я види? По делата. Ще ни познае. Вярата, какви бяха делата на тия четирима? Обичаха ли те своя приятел? Обичаха, направиха всичко възможно да го занесат при Исус, за да се простат греховете и да бъде изцелен. И така, нека помним този случай. И когато имаме около нас такива, с такива проблеми, които са неразрешими по-човешки, лекарите казват: ние сме до тук, идете и кажете: лекарите са до тук, но има един главен лекар, който може да ви прости греховете и да изцели тялото. Независимо от това какво ще казват хората, които са около нас. Какъв е това сега да прощава греховете? Кой му е дал право на това Петър Велик да се моли за болни? Кой му е дал това право? Дали, много пъти съм го казвал, повтарям го, да го помним. Върва си по улицата, прегалите и си става къна и валя. Се смеят, върват срещу мен и се смеят. И аз ги питам: а кого се смеете? Абе, вика, кънчето ме пита: абе, къде мога да го намеря този брат Петър Велев? И аз си казвам: е, го е на тротоара, иди срещу нас. Когато Бог нарежда нещата, вижте как се нарежда. Викам: какъв проблем имате?
на братовчет, на мъжа ми братовчетка умира в момента за смъртен удар, агонизира вече, моля ти се веднага да заминем и да се молим за нея. Тя лежи, не може да бърде, Цветанка, а аз сънувах сън, че Господ ми каза, помажи я, за да я изцера, помажи я. И аз отивам, викам, дайте ми малко оливия, помолих маслото Господи от свети това масло. Помазвам ти в името на Отца и Сина и Светия Дух, за да бъдеш изцерена в раните на Исус. И кътчето каза, виждам, цялата стая се изпълни с една виолетова светлина. И Цветанка се размърда и каза, ми трябва да стана. И майка ми, бе как ще станеш, ти не мога да станеш. Абе, моля ми се, трябва да стана. Стана и отиде до туалета. И се разбижи и стаята и стана и почна да ходи. И майка ни цели опоя, ама тя умираше, ама тя не моя, ама тя това. Викам, майка ни, сега нали ходи, нали е здрава. След 2-3 дни на вратата едно съобщение. Явете се в 1 часа и некъде следовете се. В първо районно, пред следователите на Държавна сигурност. Ромен Николов и още един следовател. Влизам вътре и Ромен почна да крещи майор. Абе на тебе, кой ти е дал право да ми росвам? Бе ти да не си владика, бе. Тебе, кой ти даде право да ми росвам? Абе викам, Господ ми да. А как ще ти даде Господ? А то нема Бог, бе. Абе ти ли казваш, че нема? Ти немаш право. Е, викам, тия дето имат право, нали? И беха ми росали. Тя що не стана? Па аз нямам право, па я ми росах, па тя стана. А ти немаш право, бе. Никой не ти е разрешил да ми росвам? Реакцията е същата. Кой е това да прощава грехове? Абе, кой е това да ми росва? Кой е това да ми росва? И сега аз знам. Много пастири реагират. А той Петър Велев не е ръкоположен. Той не е право да проповядва. Той не е право да се моли за Бога. И ти дали имаш право? Защо не има оздравява? Защо не има оздравява ти, който казва, че аз не е право? Защо? Защото си ръкоположен от Румен, от майор Николов. С разрешение на майор Николов. Ако аз бех се съгласил на това, което той ми предложи, можеше много да помазвам и да се моля, но не имаше да става. Да стана техния служител. И така и днеска е същото. Реакцията на Сатана е същото. Той не има право, он не има право. Резултата е важен. Резултата е важен. Дали? Немаме право, молиме си за болните, болните оздравяват. Други имат право, молят се, па болните не оздравяват. Кой е тоя? Какъв е тоя? Да каже, прощават ти се греховете. Какъв е тоя? Той е син на Бога. Той ако каже земята да изгори, ще изгори. Той ако каже, дали, от този камък да излезне човек, ще стане човек. Това е той, дето прощава греховете. И ние трябва да му повярваме, че е такъв и е той. Но за да знаете, че Син човечески има власт на земята да прощава грехове, каза на разслабения. Тебе казвам, стари, вземи си одъра и върви от дома си. Какво означава това, че са му простени греховете? Това означава вземи си одър. Дали са наследствена обремененост, дали са лични грехове, простени са му грехове. И какво направи след изцелението Исус? Излезе от там и пак отиде и проповядваше Словото, и пак получаваше. И като видя, призова Леви, върви след мене. Не, всички са призовани. Тоест, много са призовани, но малко са избрани. И тук ние мислиме, че Леви Алфеев е какъв? Избран, за да стане апостол. Той е избран за апостол.
И когато седеха на трапезата, учениците не си измиха ръцете. Съществува в Израел и днес, преди да ядат, не само преди ядат. Това е добър навик, когато се връщаш в къщи от училище, от работа, първата ти работа е да си избиеш ръцете. И сега този, как се казваше, Катарджиев, професора казва, моля ви се, винаги, когато си идвате в дома си, избивайте ръцете си с сапун, хубаво избивайте ръцете си, заради този вирус. Моя баща също ми е казвал, като ходиш на училище, като дете още, хваща се за дръжката там, на седалката в трамвая, не знаеш кой я пипал, може да е пипал някой болен от заразна болест, като се вържеш от училище, остави си там чатата и първо иди и си изми ръцете. Да имаме такъв навик. И брат Жоро ме заведе тук на руския паметник, в едно семейство, еврейско семейство. Аз ме знак там, поздравих ги и сядам на масата, а там домикът. Ама брат Петре, какво ме си? Ама ти няма ли да си измиеш ръцете? Викам, аз сутри таги ми. Ама при нас, вика, щом се влезне в къща, трябва да си измият ръцете. Викам, ай, добре, отивам в бахата да си измия ръцете. При нас, вика, е така при евреите. Влезеш ли в къща, трябва да си измиеш ръцете. Това още го пазят. И това не е лош навик. Но апостолите не са го спасвали този навик. Влизат, почват да ядат. Сигурно са били много гладни. Има един такъв пример. Един човек имал духовно виждане и виждал ангелите какво правят около нас. И един християнин много обичал да се хвали колко бил духовен, колко знае Библията, обаче сяда да яде. И този брат вижда, че почва да яде без да се помоли. И дявола казва на ангела му. А всеки човек си има по един дявол, който да го изкушава и по един ангел, който да го пази. И дявола казва, абе това християни, що не се моли? Той казал, абе много е изморен и много гладен човека си. Добре, айде, що бе много гладен? Наял се християнина, отместил се, а дявола попитал ангел. Е, сега много ли е гладен? Нали се наяде? Що не благодари на Бога? По принцип, православните християни се молят преди да почнат да ядат или се прекъсват. И като се не ядат, благодарят на Бога за храната. Благодарят и Господи, че ме нахрани с земите си блага. Не ме решавай от небесното си царство, от Божествения си мир и Светият Той Дух не отнеме от мене. Нали, примерно аз казвам, не аз знам точно такива, но за учени молитви, благодаря, че Господи е нахранен. И така, ние сещаме ли се, покойния брат Петър Бор го казваше, абе почти винаги се моля, ама с залъка, вика в устата. Отида на хапа залъка и тогава сета да се, Господи благослови, освети храната. Трябва да имаме тия добри навици. Добър навик, като стане ми. Господи, благодаря ти, че ми подаряваш този хубав ден. Господи, благодаря ти за водата, за храната, за съня, че ме опази тази нощ. Благослови храната ми, освети водата ми. И така ще бъдем постоянна връзка и ще си говорим с Бога. Да бъдем благодарни. Но тук апостолите ти си миеха ръцете, не спазваха това правило. Мислите ли, че тия на село по нивите спазваха това правило, като имаха една стомна вода за пиене и нямаха за мие? Изтупаха си ръцете, издухаха доматите, откъсна го, издуска го, ели го изтрия от рокната или от панталона и почва да ядат. И Господ ги пази и ги благославя.
Е, ако има къде да се измият ръцете, има достатъчно вода, е добре. Защо ядат с митари и грешници? Вие знаете, че в Израел, не само в Израел, аз като бех в Кипър, нали, ходих там по къщите, по домовете да се моля за болни. И трябва да ви кажа, че там ромите са по-добре заведени от мен. В къщите, които влизам, работят хората, трудят се. И казвам това на пастиря, а ми викам, брат на Румене, тук ромите са като принцове, живеят като принцове, много добре обзаведени. Синовете и дъщерите учат в университетите, висше образование. Той казва, брат Петре, казвам ти една тайна. Ние ромите сме на касти. Има хора, които са много богати, много са добре, има, които са много зле. Нали, има такива, които нали, се занимават с калайдисване, с нещо друго. Но има такива, които учат, работят, учат занаяти, а тази възможност в България се дава на роми. Дава им се възможност да учат в средните училища, да учат в техникумите, да учат във висшето образование, но който иска, на сила не става. На сила не става. И сега, ние обаче сме призвани да отидем и при тия, които не си мият ръцете, и тия, които ядат с грешници, защото и най-грешният човек обича да му кажат две благи думи. Най-грешният човек, пияницата. В моята работа имаше един алкохолик, Светослав се казваше. Той беше такъв авиомеханик от стопанската авиация. Но беше станал алкохолик и са го уволнили оттам. Но като човек беше прекрасен човек. И по някой път оставахме сами и той се разплакваше. И казваше, абе Петре, абе много лош човек ли съм. Не си ми Светослав, напротив, много добър съм. И като работник си отличен. Трябва да ви кажа, че много от алкохолиците са много добри работници. Много добри. Механици, авто, авио. Но гонат ги, защото са, ще се напият, като се напият, може да напратваш. Много добър човек си. Но трябва да се молим и за тебе, да може да оставиш този алкохол. Да оставиш този алкохол. Не мога. Не мога. А той, този човек, иска и той да му каже две лаки думи. Грешник, алкохолик, пияница. Какво да правим с тия хора? И те искат да им се кажат две топли думи. Две благи думи. Казвал съм и този случай. Той хотел родина работеше, живееше. Той е брат, забравих му името вече. Работеше в телевизията, много добър техник, много добър специалист, но алкохолик. И една нощ се моли посред от Господ, моля ти се, освободи ме от този алкохол. И изведнъж вика, стаята се освети, Исус застана в стаята, в спалнята и казва, обичаш ли ме? Много, Господи, много те обичам. Ще направиш ли нещо за мен? Да, Господи. Кажи какво да направя. Шишето с уиски от хладилника, да го изнесеш вънки, да го удариш, да го чупиш, да го хвърлиш в кофта с Бога. Господи Исусе, моля ти се, не мога. Моля ти се, не мога. Може ли Петър Велев да дойде да чупи с Бога? И той казал, може. И той се обажда сутринта, викам аз, брат, Христо Петров, айде идеме до едно место, отиваме там, едно квадратно шише, може би литър и половина, жълта уиски и той като го гледа така, вика, дай ми това. Бам! Ето колко е лесно, бе.
Той се вала за глава. А той ли не ще пие? Не. Какво стана? Не се е отказал толкова. Продължи се. Не знам защо стана така с този човек. Но на тия хора също обичат да им се кажат бе сладки думи. Били те алкохолици, били те грешници, били еди какви си, били затворници, спомням си, с Благовест в поминалата неделя, не самата говорихме там, за... той редовно ходил в, тук в затвора в Бобов дол, при затворници, вика, ви имаме вече 3-4 души, които ходят такива наркомани, алкохолици, които Бог ги освободи, станаха по-различни момчета, едно момче и в тая църква. И аз си спомням, това количен бехме, дойдоха, там съобщиха, нали, ще има евангелизация в затвора, дойдоха 10 души, 2 души излезаха напред, когато ги приканих, кой иска да предаде живота си на Исус. И двамата беха извършени убийства. И те изповядаха греховете си. Молихме се за тях. Единият каза, как ще ви прости Господ, какво ви пречи си този човек, бе? Защо го намушиха с ножове? Но както и да е. Тия хора си залепиха за нас. И като тръгнахме да излизаме до вратата, ама така питат ни за това, за това, ще дойдете ли пак, обещахме, ама не отидах. И тия хора искат две сладки думи да чуят тия убийци. В това време от етажите, 4-5 етажна сграда отгоре, с решетки, почнаха да крещат. Ууу, убийците станали християни! Ууу, убийците станали християни! Аз се спрех, погледнах нагоре и вика. Ей, вие там зад решетките, светци ли сте, бе? Те блъкнаха. Изпратиха ни до вратата, върнаха се, остават и един е на 20 години отъде, другия на 15 години. И те имат нужда от две благи думи. И какво каза Исус? Болните имат нужда от лекар. Не здрави. Не съм дошъл да призова, тук не, но на друго место казва светците, а грешниците за покаяние. Затова е ние да не се правим големи светци, ами да общуваме с грешниците и да им помагаме да намерят Исус, да намерят спасение, да намерят сега онзи ден. Иде един. Ходихме до сестра ми. И той, ами да се помолим, и вика, не мога да се откажа нито от цигарите, нито от алкохола. Направихме едно отричане, молихме се, аз усещам радост, че той е човек радост, а аз вярвам, че той ще бъде освободен. И като го видим, че пуши или пие, да го презирам. Тук идваше един Димитър се казваше, който беше тръгнал. През нощта беше към 12 часа, той видял, че се цвети, лезна тук и казва. Видях, че се цвети, знаете ли къде съм тръгнал? Да си самоубива, да си върнем под влака. Можете ли да ви помогне? Защо бе, брат, защо ще се върнеш под влака? Защото жена, това же точно така, жена ми вика е магиосница и се занимава с магия и за смърт. И по цяла нощ и стаята ми се разхождат различни вампири, таласъми, тигри, пантери. Аз знам, че в България нема тигри. Знам, че нема тигри. Обаче почва да те натиска, да те лази по тебе, да ходи по кръвата. И не мога да издържам. Помолих ми си. Обаче на следващото събрание една сестра дойде и вика. Брат Петре, на Димитър да му нямаш много доверие. Защо бе? Защото видех аз сам за църквата, вика, запалял цигара и пуши. Викам, добре. Той дойде след малко. Брат Димитре, имам да те попитам нещо, ама трябва да кажеш истина. Искаш ли да се молим за теб, Бог да те освободи от цигари? Абе искам бе, брат Петре, ама не мога бе.
И сраме и се крие да не ме види некои. Защо се криеш? Ела напред. Молихме се, Бог го освободи от сега. Какво? Пуши. Верно, пуши. Ще се молим и Бог ще го освободи. Ами, яде и пие с грешници. Ами, апостол Павел казва, да излезем ли от света? А какво казва Господ? Какво казва? Не трябва да излезем от света. Но да се пазим от света. Света да не ни влия. Иначе как ще проповядваме на този народ? На този грешен народ как ще го проповядваме? Исусовите и Йоановите ученици много постат. Вие защо вашите, твоите ученици, защо не постат? Не може да постим, когато младоженица. Отиваме на сватба и викаме, ние постим. Ние постим. Нали ще обидим и младоженица. Ще капцеме, ще пинеме. Ето казва Чирков по една лъжица. А да им питат го по телевизията, може ли християнин да пие вино или уиски? Може. По една лъжица, като лекарство. Като лекарство по една лъжица. Е, некои ще каже, абе, айде и без една лъжица. Нема нужда от лъжицата, защото за мен една лъжица нема да ми повлияе. Но на един алкохолик ще му повлияе. Защото те казват, без чаша мога. Без една мога, но с една не мога. Изпия ли една, трябва да наваксам още една. И така ще дойде време, когато ще постят. Трябва ли християните да постят? Ами трябва да постят. Сега на сестра Лили докторите и са казали, само салата и риба, нищо друго. Кое е това? И пост? Пост. Нали православ... А, православен пост е никакъв пост. Това е пост. Нали Данаил и неговите приятели, кой едеха? Помощния и плодове и зеленчуци. И като ядоха само плодове и зеленчуци, какво става? Станаха по-красиви, по-здрави и по-умни. Така че той е пост православния, не го подценявай. И дейте, о, те е постът, ама не ядат плавно. Ама нищо, значи за кого, за кого го правят? Ми смиряват се, смиряват се и изпълняват този Данаилов пост. И по-натам Исус им казва за учениците какво трябва да се прави, когато се възприема неговото учение. И знаме, че новороденият човек има в него още един човек. Това казват лекарите за шизофрениците, че има още един човек, който му говори вътре в него и му казва, когато някой, когато дявола му казва, взима го това, той го е загубил тук, нали, аз си спомням. Господ ме е пазил. Отивахме тук в Тукат, там е управлението, ДСО монтажи, когато трябва да си вземем заплатите, оттам си взимате заплатите. Аз си вземах заплатата и тръгнах от тротуара, но минах на другия тротуар. И след мен е следващия мой колега. Вика, брат Петре, брат Петре, нямаш късмет, защо бе? Ами ти мина на там и на 10 краци пред тебе една пачка пари. И викам, слушай сега. Сега се върни при касиера и съобщат под по редбата, че някой си е загубил заплата. Ха! Ще се вършат. Той да се отваря очите. Ами той ги е служил в някакъв плик или някаква чата и те са панали на тротуара. Върни тия пари и ги вземи. Не ме интересува. Абе, момче, върни парите. Не ме интересува да се отваря очите. Мина около един месец, като го удариха колата, направиха, викам, добре, че ти не пострадал. Колата стана на барница. Викам, знаеш ли, защо ти удари какво? За една пачка пари. Заплатата на някой си ромак. Ти вземай и не отиде да кажеш и можеше, нали, ако някой дойдеш и каже колко пари ти беше заплат, толкова и толкова. Така ми е пазил Господ да не
да не посегне и да не взема чужд. Но вътрешният човек казва, върни, тия пари ли са твои. Това не е твое, върни. Ако той е вътрешният човек, в нас е жив. Ели, не пипай, това не е за тебе. Макар да ти предлагат какви ли не преимущества и благословение. И затова новото учение трябва да се налее в нови мехове, в новата дреха. Ако искате, трябва с ново парче плак да се закърпи. Кое е това ново вино? Това е неговото учение. Кои са тия нови мехове? Това са новородените християни. Новите души, които не са заквасени със стария фарисейски квас. Този стар фарисейски квас е заквасен и в днешните всички деноминации. И той се казва, ние сме по-прави от другите. Вярно ли е това, че ние сме по-прави от другите? Не. Не е вярно. Ние не знаем и другите колко са по-прави. Аз не знам за нито един човек, дали съм по-прав от него, или той е по-прав от мен. И не имаме право абсолютно никого да съдиме. Не съдете, за да не бъдете осъдени. И по-нататък евангелист Марко ни съобщава, че са тръгнали през нивите, апостолите са късали, стривали се гласове и са яли житото. И така фарисеите веднага ги осъдиха и казаха, не може да правите това, което е забранено в събота. Какво е забранено? Забранено е да се върше и да се жари. И те мислеха, че късането на гласове е жътва, а стриването на гласовете е вършитва. До такава степен са изтънили законите, както казва Исус, товарът на човечните бремена, които те самите не ги помъркват. И тук Исус отговаря за съботата на ония, които ни обвиняват нас, защото ето на мен някои хора ми казват, ама ти не си ли адвентист, не си ли съботяни, защо се събирате в събота? Ами защото така сме решили на времето в събота да се събираме за нуждите на Божия народ, за да може да идват от всички деноминации хора, които имат проблеми, да се молим за тях и те да си отиват там, където желаят. Ако някой пази съботата, заради Господа я пази и никой да не го обвинява, че в събота не работи. Но той пък да не обвинява другите, че в събота работи. Защо? Защото съботата е направена за човека. А човека не е създаден заради съботата и да стане роб на съботата. Дали това ви казвам като информация, която бехме в Израел. Екскурзоводката ни каза, моля ви се в събота дейте да снимате, защото някой фанатик може да ви вземе камерите и да ги удари от земята. Забранено е да се снима в събота. Забранено е да се използва асансьора в събота. Ако се качваш на асансьора, може да се изкарат с тебе тия фанатиците и да кажат, не може, събота е, днеска не можеш. Така ли трябва да бъде? Не е така. Наистина има, в събота не трябва да ходиш повече от половин ден път. Половин ден до обед. Повече. Значи да не се изморяваш. То е направено хората да почиват, да си отдъхват, да не се преуморяват. И така, съботата е направена за човека, а не човека да е направен, създаден заради съботата. И Син Человечески е Господар и на съботата, а на друго место казва, не знаете ли, че в събота свещениците нарушават съботата, като служат в колят там, принасят жертви. И още нещо пропуснахме там за Давид. Питам и рече, нима никога не сте чели, що стори Давид, когато имаше нужда и огладня.
сапи оние които бяха с него. Той нямаше право да яде от тия хлебове. Това са хлебовете на предложенията, не е причастието, а хлебовете, които са, се принасят там, които могат, трябваше да ядат само свещениците. Нямаше друг право да яде, но той отиде при свещеника Виетар и му каза, много сме гладни, и какво му каза свещеник? Има едно условие, никой да не яде хляб, ако се е докосвал тази нощ от жена. И той отговори, при нас няма жени, никой не се е докосвал до жена. И свещеника му разреши цар Давид и тия войници, които бяха с него, да изядат тия хлябове на предложението, които никой нямаше право да ги яде. Така и учениците какви бяха? И те бяха войници на Господ Исус Христос и можеха да ядат от класовете. А и в закона е писано, че когато минаваш през некоя нива, може да триеш класове и да ги изядеш, но да не бъде в събота. И така съботата е дадена за човека, за да почива. Имате ли въпроси към прочетеното слово? Втора глава, Марко, той започва направо с изцеленията, с служението, с благовестието. Исус дойде и започва да благовества. Сега ми простете малко, че трябва да пина малко. Панало кървото, кога е панало, е по-добре, когато се е изгнало. Брат Христо, има ли думата? Ще кажа само мое мнение, да не седат некои, че са на друго мнение. Тук в началото тази глава започва, че четирима души носят един болен свой приятел, близък, не се знае какъв. И Исус каза, като видя вярата им, и аз го разбирам, като че вярата на тия четирима души. Да. Не е на болния. Не е на болния. А, така. И това е така наречена на тайнствена молитва. Сега нашия народ е навярваш. Мъния молка до тайнствена Господи, отвори очите му. Амин. Амин. Еми, имаме такива... Ама тя се почва четирима души. Парализирани. Трябва да имаме четирима души, които да се застъпят, да направят всичко възможно. А не да се моли Господи, моля ти се, Петър Чакъров да го изцелиш, ама нека бъде твоята воля. Не, трябва да застанаме цяла нощ да викаме, моля ти се, дигни го, изцели го, прости греховете ми. Моля ти се, викаме и тогава Господ дава резултат. Кажи си това. Преди няколко съботи ти каза, ставаше въпрос за един час молитва, каквато Исус каза на учениците в Гетсимани. Не можахте ли да стоите? Не можахте ли? Тогава ти каза да се молиме поне един час дневно да казваме нашите нужди и нашата ходатайствена молитва. Това, което каза преди богослужението, че си видял сън, че всичко ще ни сгори и така нататък, бедствието, което си го видял. Не може ли брат Христо, преди да почнем богослужението, той каза един цитат от Трапеза в пустинята. Там има стих, аз я имам. И там казва така, Бог казва какво трябва да правиме, а ние трябва да се молим. Не може ли да в тая едночасова молитва, която всеки един от нас трябва да я има, не може ли да се молиме за това бедствие, което ти си видял съд, защото това Бог може да го предотврати, когато църквата се моли и всеки един от нас принася тая ходатайствена молитва. Може, разбира се. Може. Обаче, искам и това да ви кажа. Когато аз умирах, коленичих да се помоля и тогава така се подпирах, век така на един, това се обърнах на другата страна. Много ми беше зле, век коленичен. И изведнъж стаята ми се освети и от дясната ми страна видях един ангел, коленичен до мене е така, и краката му така и той вертикално тялото. Това означаваше как да застана, не така да се подпирам, защото си мислям с така си. А аз чух преди това, застани на молитва, ще се моли цяла нощ.
И тогава аз си помислих, сега сигурно ще умра и ще умра на колене и като дойде сестра ми ще ме намерят умрел на колене. Така, така ми мина в главата, та дявола веднага. И като видях ангела, разбрах. Тогава разбрах истински какво означава ангел от Господа го подкрепяше. От този ангел дойде сила върху мен. И аз започнах да се моля. Аз съм застанал примерно в 10 часа на молитва. И станах от молитва в 6 часа. И в 6 часа отново чух. Може би ангела ми проговори и каза, приближаваш до царя и искай най-добри неща. Има такава песен, нали? Приближаваш до царя и искай най-добри неща. И аз започнах да си мисля. Да поискам мъдрост, няма да ми даде Господ по-голяма мъдрост от тая на Соломон. Нали? Най-мъдрият Соломон. Какво да искам? И накрая това поисках. Господи, ти бъди в мен и аз да бъда в теб. Това ми е достатъчно. Ти бъди в мен и аз да бъда в теб. И когато тук той беше говорил, аз не съм го чул разни глупости там по моя адрес, аз съм се молил, той ми се обадил нощно време да се моля за него. Брат Петре, моли се, много съм зле, моля ти се, много съм, моли се. Нощно време съм се молил за него часове. За тоя човек. Разбирате ли какво става? И аз го попитах, се помолих и казах, Господи, защо го направи това? Защо говори тия Господи? И тогава чух в сърцето си и разбрах, че тук е Святия Дух и вътре, не тук в главата ми. Ай, тук проговори отвътре. Ако мене гони, и вас ще гони. Ако мене оплюха, и вас ще ви оплюят. И вас ще ви убиха. Ако мене убиха, и вас ще ви убиха. Защото не познаха нито отца, нито мен. Тия, дето гонат християните, не познават отца. Те не познават отца. Те не знаят кой е отец. Те си мислят, че Бог е някакъв министър на полицията във Вселената и арестува, и бие, и наказва. Не има такова нещо. Бог е любов. Бог е любов, Бог обича хората, Бог обича животинчета, Бог обича птиците, Бог обича... Когато Господ ми каза, полагай ръце за изцеление на болни, викам, Господи, кой съм аз? Нека полагат ръце на свещеници и пастири, аз с кого се занимавам в тази работа? Полагай ръце втори път, ми казвам, трети път. И имаше на село болни кокошки, лелеми, от чума. И аз вземах едно пиле, помолих се за него, Господи, ти обичаш животните, птиците, растенията, пчелите, звездите, мравките, обичаш и пиленцата. Това пиленце го и цари, ако той е глас да полагам ръце е от тебе. Ето полагам ръце върху това пиленце. Всички пилета и кокошки на леля ми избреха, това пиле остана живо. Остана живо и живя, може би, тана хубава бяла кокошка, Господ го и цари. Защо? Защото Господ е любов. Той обича и пиленцата, и котките, и кученцата. Господ обича своите творения, които са дело на ръцете. Това е, нашия Бог се нарича любов. Той не ни дебне да ни удари като полицай, ако сгрешим. Бие ни греха, греха ни бие. Не, Исус не ни наказва. И така, ние ще се молим, сестро, но искам друго да ти кажа. Една много добра сестра имаше. Аз съм го казал много пъти това. Тя беше много гостоприемна и много смела. Нейният мъж беше някакъв капитан от морските там, капитан на флотилия, командваше флотилия. Някакъв голем ранг. Кой? Ранг или знам, нали? Те са първи, втори, трети ранг. И тя се разболя. И ние се молихме усърдно за нея. Нямаше резултат. И аз си казах,
Господи, сега ще застана на молитва цяла нощ. Ставам в 6 часа и до сутринта 12 часа ще стоя на колене да изцериш сестра Мария, защото е много добра, приема ни, нейния дом е молитвена група, си събирахме в нейния дом. И около 3 часа през нощта Святия Дух ми проговори и каза: стари, няма да я изцеря. Няма да я изцеря, защото е пила от бесовската чаша. Пила е от бесовската чаша. Внимавайте, брати и сестри, аз вярвам, че вие няма да го направите, но много православни християни може да го направят, а и много такива евангелски, нали, са го правили. Джони Нойер казва, че е опитал да пише, нали, да види дали автоматично писали, дали работи. Ми работи, работи, ама кой работи с това автоматично писане? Стани, пила от бесовската чаша и докато предпочита приятели от света, пред приятелите на църквата, няма да бъде изцерен. И ми се дава едно видение, че стои пред олтара в света София и се пречистява. Обаче от дясната страна на свещеника стои един грамаден ангел, около 2 метра и половина. И когато човека се причисти, ангела благославя човека, който се е причистил. Той минава по край него и той го благославя. И така сега някои протестанти ще кажат: това причастие в православната църква не е истинско. Абе истинско е, бе, хора. Абе истинско е, бе. За съжаление, в един, отклонявам се, един вестник, намерих църковен вестник, в който пише 1954 година и пише там еврейската паска и християнското причастие. И в този вестник православен пише, че хляба и виното са символи. Православен вестник. И аз се заинатех малко, вземах литургията, сега която се чете, литургията, и вътре в литургията пише, когато свещеника взима от хляба и казва: Господи, взимам и ям Твоето пречисто тяло, взимам и пия Твоята кръв. И когато дава на дякона, първо той пие, след това дава на дякона. И след това, когато дава тихо, тихичко, когато дава причастието на иряните, казва: вземи и пий, това е Христовата кръв, вземи и яд. А хора, идете в която и да е църква, пеят: тело Христово приемете. Какво е това? Тяло Христово приемете и спасени бъдете. А църковни вестник пише, че това са символ. Какво е това? Отстъпление. Отстъпление. И сега, какво се случи с тая сестра? Тя взема от причастието, отиде по края ангела и ангела, вместо да си сложи ръцете върху нея, ръката върху нея, я докосна с пръст тук в реврата и тя се парализира. И аз се обаждам по телефона: сестра Мария, имам нещо от Господа за теб. Брат Петре, сега има една сестра при мен, не сестра, една жена, която не е вярваща, но аз много държа на нея, моля ти се обади ми се друг път. Предпочита невярващата пред вярващия човек. И когато отидах при нея и казвам: защо, какво си направила да си пила от бесовската чаша? Абе, брат Петре, предния ден едни хора ме извикаха в един дом и казаха, че ще викат духове. И аз реших да остана, за да видя, за да видя от любопитство как викат тия духове. И присъствах, вика, там някаква чаша се въртя, Библията беха служили, някакъв ключ, въртеха ключа и участвах.
И на другия ден отидах и вземах от причастника. Как е погледнала тази сестра към причастника? С пренебрежение. Формално. С пренебрежение. Това е греха. Затова не пийте от бесовската чаша. Ама аз предния ден ще отида на рок-концерт и там ще се кълца, ще без нея, ще без нея, на другия ден ще отида да я причастник. Не знам. Бягайте. Така че, тази жена, знаете колко сме се молили за нея? Бог не я особено. Другата една жена също казва, Господи, ще се моля за тая сестра, а Султанка, мисля, че се казваше, Султана. Молих се и пак Святия Дух казва, ставай, нема да Исус. Изплюла е тялото и кръвта на Исус. А цел месец се молим и тя не го казва. И като ѝ казах, тя казва, верно е, брате. Имаше грипна епидемия. Свещеника каза, ако не беше казал, може би нямаше да се лъзна. Но той каза, брате и сестре, моля ви се, това е кръвта на Божия Син, това е тялото на Божия Син. Никакви грипни вируси няма да ви докоснат. И дори ако сте болни от грип, тия грипни вируси ще изгорят. А накрая, когато всички се причастите и това, което остане в чашата, ние свещениците го изпиваме, защото не трябва да остане до сутринта. И ето, ако можеше така да се заразим и от тия, дали от чашата, първо свещеници не щекме да се, така че не се бойте. Но когато говореше така, вика, аз се оплаших, вземах причастието в Александър Невски, излезнах навънка, тръгнах по столбите и го изплюх на стената. Един месец се молиме по часове за нея. И като го изповяда това нещо, съжалявам, че това е кръвта на Исус. Сега това символи ли са? Ако бяха символи, изплюла си символите и нема нищо. Но това е кръвта на Исус. Цел месец беше болна. Молихме се, помолихме се за тази сестра и тя поздравя. Нейният мъж беше летец от гражданската авиация и вика по цели нощи, не мога да спа. И той не може да спи по край мене и вика, че направи някаква катастрофа там. Но Господ е и цели. Така че има, ние не може, ще кажа, Господи, ще моля цяла нощ, ти си задължен. Няма да стане. Господи, сега ние се молиме за превойната в Украина. Ами ще се молиме, разбира се. Трябва да спре. Бог не благоволява във войната. Не благоволява, запомнете това. Никакви военнолюбци Господ не ги обича. Колко квити ще са герои. Не ги обича, защото се пролива невинна кръв. Невинна кръв. Какво каза Господ? Към мир съм ви призвал. Моя мир ви остава. Да не се смущава сърцето ви. Нито да се плаши. Ако в света имате скърби, ако света ви е намразил, знайте, че преди вас мене е намразил. Мене е намразил. Така че ние християните не можем да ръкопляскаме на войната. Нали? Аз ви казах, че прочетах една книга за освобождението на един руски свещеник, който е тръгнал от Русия, минал е пред цяла България, нали, от Унгари, през Румъния, през България, през Шипка, през там Плевен, през София тук с генерал Гурков, през Стара Загора, до Сан Стефан. Мъки и страдали. Много народ е се мъчил, загинали са. Руснаци, украинци, филанци, романци, поляци и черногорци. Аз не съм го чул в историята за черногорци, обаче той каза руснака, че е имало черногорци при атакуването на Плевен. И между другото, точно украинците, както той го описва, са превзели и са пленили Осман Паша при Плевен.
Първо, много са и помогнали и румънците. Той казва, че са, румънците са били като кози. Катерили се там по тия като кози. Много загинали се и такива румънци. И са били водени от техния крал. Крал Карл. Нали? И какви страдания на Шипка, на Шейно, на села там около Стара Загора са изравени с земята, защото те са не знали руснаците до Стара Загора, после ги е подгонил Сюлейман Паша, върнали се на Шипки, това, което са минали, са го изтребили. И сега тук е един пастир, 50-та, ами България, християните изобщо не са пострадали. Ами ви ги говориш, бе, ей човек, абе, разходи се там до Нова Загора и питай село Раднево. До крак са били избити цялото село. До крак. Християните в България не са пострадали. И като му казах, така и той, е даде, даде, понеже той е арменец, вика. И ние арменците много сме пострадали от турците. Ама не от турците, от противниците на християнството сте пострадали. И вие, и ние. Ама и вие сте страдали и пръснати по целия свят. И ние, българите, страдали сме. Това Молдова, тия град, цели градове там, по край на български градове и села. Откъде са отишли? Подгонени, подгонени от исляма. Как се казва тая книга? Не чувам. Книгата, как се казва тая книга? Христос възкръсна. Книгата се казва Христос възкръсна, ама брат Патрико, не знаем ето на автора. Тази се Вал Гария. Аз предполагам, че преводача знам, ще питам. Той е някакъв мъченик, велико мъченик Вал. Защото, нали, Патрико вика, бе, тая Вал, прилича на Вакханалия, нали, такова име, как са им кръщавали, то на времето така са им кръщавали. На деня, на който си се родил, отваря календара и така е кръстена моята баба, Ефимия, това е гръцко име, света, велико мъченика Ефимия. Никой не е в нашия род, обаче, прадедо ми, така ще бъде, отварят календара, си казват, правите, така ще си казват. Така и той. Намерете я, прочетете каква мизерия, какво са изпатили тия хора. Това, което той описва, аз изпомням като дете, като малко дете, в Долно Камарци, пролетно време, калта беше до колен. Като се разбие калта, като тръгнат вече, нямаше пътища, нямаше асфалт, ние сега нямаме представа какво е. И тогава войниците до колена се джапали из калта и то е било през зимата. 28 ноември ли беше пада Плевен. През зимата, започва зимата и същото е и на Шипка. През зимата, когато е най-големия студ и маса хора се измери и казва по пътищата, беше пълно с трупове на коне, на биволи, на говеда, измрели по пътищата от самия, от обоза. И той си го описва както си е, както е било. Нали? И вижте колко народ е загинал за свободата на България. Тия романци, те са такива, те са диваците. Абе, не дейте така, бе, хора. Тия романци, румънска кръв е пролята в Плевен. Сега сестрата вика, не може ли да се молим един час и може да отложи. Нали, както отложи сестурката в Дания ли са приели закон, бащата трябва да учи дъщеря си как се прави секс. Как да и Бог го гледа това. Гледа тая гносота. И Господ, как да търпи такива закони. И нашите управници вика, трябва да бъдем толерантни с теб. И как да сме толерантни, кой е това? И на Димчов, неговия шеф, казва, и аз се уча моята дъщеря, как се прави секс. Дъщеря му е на 10 години. И къде отива ти това? Той не се ли гноси, не се ли страхува какво прави?
от този свет отива към натам, към провал. Народа казва от развала към провал. Числа 14 глава описва как Господ говори на Моисея, когато той се върна от планината с другите две плочи. Всички евреи, ама без Моисей, начало с първосвещеника, който да ги накара да си вземат слават облиците и там пръсените, да им отгледат златото теле, беха сгрешили с грях на смърт. И Господ говори на Моисея: отдръпти се сега, загистрява всичките. Поне ти каза, с греха се увеличава. Увеличава се. Обаче има, освен... Господи, унищожи мене, но се смири на този народ. Да. Ще накажа оня, който е съгрешил пред мене, а не тебе. Така че Мойсей каза: убий ме мене, но запази народа. И ние сега да кажем: Господи, ето ни тук, избий ни, но да не се пролият тия реки от кръв. Няма да стане. Той не Бог друго казва. Господ казва: тия, които са съгрешили, те ще останат. Брати и сестри, да се помолим за сестра Йонка, да намери за нея Бог вярващ приятел и тази дружба с светско и вярващо момиче да бъде прекъсната, ако не от Бога. В църквата понякога идват сестри с голи рамена, по презрамни. Нали, тук ръцете им се виждат. И с къси поли. И казвам: Господи, мен не ме изкушават, но ти как ги виждаш? Ти как ги виждаш, Господ? И знаете ли как ги виждат, Господ? Рамената им, ръцете им и краката им гъмжат от черви. Това вижда Господ от тия разголени жени по църквите. Той това вижда. Черви. И когато им казвам: абе, покрийте се, бе, хора. Абе, когато влизаш в църквата, поне, па там на плажа оди както искаш. Нали? Това си е твой. Понеже този каза Паджо, отиваме на командировка, бехме в Бургас и отидахме на плажа с моя Митко Тотото. И там една жена, гърдите без сутия, нали? Ходи там по плажа, ръкомаха и по това време почва да пищи. Реве, къде ми е детето, къде ми е детето? И по едно време дойдоха тия спасителите. Тя тръгнала да ходи по край брега, а детето и на 7-8 години го зарезала некъде. То влезнало навътре и се удавило. И тя падна там на това, гола, и почна да пищи и да реве. Ето това съм го видял. Плаща ли се? Плаща се. Плаща се. Затова не искам сега да я съдя. Нали, ще се молим и: Господи, намери подходяща приятелка. Но тая подходяща приятелка, ако и каже: айде да ходим на дискотека, не е за нея. Не е за нея приятел. Да се помолим на Бога за нормализирането на кръвната ми захар. Благодаря ви. Молете се и за моята кръвна захар. А ту нагоре, ту надолу, Господ да помага. Брате и сестри, да се помолим за Преслава на 15 години, която е болница от мононуклеоза. Мононуклеоза. Господ да я помилва и да й цари. Амин. За покаяние на моя дом Станислав, Таня, Томислав, Адриана. За дете Мариана и Димко. Изцеление на Виолета. Проблем с щитовидната жлеза. Милост за Виолета, Бог изцери ръката. Имаше много силна болка в лявата ръка. Тук се молихме, Бог изцери. Тъй цари и щитовидната жлеза. За детенце Николай и Донка. За покаяние на Ровена, Александър и Ирена от Ана. За изцеление на Весела в младост. За покаянието на Мария и Станислав
от Мариана. Днес, вчера, като гледах там снимките, една снимка, една сестра от Германия, Ели, в ръцете си държи едно момченце. Те имаха момиченце и се обадиха по телефона да се молим, искат да си имат още едно детенце. 12 години след първото, лекарите казали, че не може да има деца, не знам какво трябва да направят, операция. И след като една година потропаха на вратата, звъннаха ми на вратата, тя влиза у нас и слага едно бебе на масата и казва, ето го, той е, за когото лекарите казаха, че няма никаква вероятност да забременея. Но след още една година роди още едно, без нали, да са го планирали. Така че, но това дете, което го сложи на масата, се е родило с аномалия. Не е имало връзка между дебелите и тънките черва. Аз съм го казал, това е пример. Бащата се казва брат Стоян. И лекарите казват, че трябва да му се прави много сложна операция, нали, да се реже тънкото черво, да се прави там връзка. То ще умре, вика, след един, най-много един месец, ако не се направи операцията. Но ние се молиме за това детенце и се получава така, че там, където са се допирали изберите и тънките черва, се перфорират и двете и почват да се отделят. И израства едно черво, което свързва тънките и дебелите черва. И викат брат Стоянчо и му показва там снимката и той казва, докторе, това не е ли чудо? Докторът казва, е, тя природата се компенсира. Да, бе, да. Така се... Е, как се компенсира? Неверник, какво да кажеш? Какво да кажеш? Неверник. А, какво природата века се компенсира. И това детенце го сложиха на масата. Природата ли го компенсира или Господ го изцели? Господ го изцели. Кажи, брат. Абе, какво ти кажа? И тия сестри тук, четеш ги, ние се молиме. Ето ги пред мене, не са ли същите? Но, какво да ти кажа? Каят ли се? Не се ли каят? Какво правят тия сестри? Ами, обажда се на тази Ирена дъщеря. Ами майка ми не го е казала това. И това излиза, че Петър Велев лъже. Еми няма да се получи царете. Ще и затова и казах. Да извика там нейният пастир да я помаже, молете се, защото като ме изкарват, мен е лъжец и аз се моля за нея, няма кой да я чуе. Няма кой да я чуе. Аз съм чул с тия уши и говорех на микрофон. Бях послал телефон. И други хора чуха, че тя каза една нечиста дума за Света Богородица. Майка ми не може да каже това нещо. Ама той е записан. Не само при мене, но и в небето. И сега моли се Господ да изцери. Абе хора, смирете се. Абе смирете, ще ви изтреби Господ. Абе, къде си сравнявате Света Богородица, бе? Веднага в мене се надига гняв, когато некоя жена почва да бръщолеви срещу Света Богородица. Еми и тя е била като мене, точно като тебе е била. Същата като тебе. Същата. Единствената жена в Вселената, която Бог я посочи, тя ще роди моя син. Тя, не ти, тя. И затова си налегайте парцалите. Молхвайте, когато става дума за Света Богородица. Еми, това не е важно, вика, за спасение на душата. Важно е, ще видите, като пред страшния съд, дали е важно, дали не е важно. Дали не е важно, тогава ще разберете, важно ли е, не е ли важно. Млъквайте ме, срамота е. Моля ви се, отдавна го говоря това, още на вратите на Бачо Киро. Дева Мария, вика, е като нас. Не викам, точно като вас. Точно като вас. Когато родите синове, без да сте познали мъж, тогава ще бъдете като нея. А сега си налегайте парцалите.
Това няма значение за спасението. Има значение. Ще видите в съдния ден, че има значение за спасението. И блудниците и прелюбодеите ще ви изпреварат, защото като чуят света Богородица, те се навеждат до земята. А вие философствате, тя като нас. Казвам. В този списък аз не познавам или не знам някой да е говорил против света Богородица. Просто ми се обаждат и аз ги представям. Ама ето го е брат Христо. Лиляна Петрова. Павлина. За здраве, спасение, защита и на домовете. Брат Веско. Освобождаване от зависимост. Баща Илия. Заградил си го в скоби. Майка Йоланта. Здраве, сили и спасение. Брат Петър Чакаров, милост. Сестра Круша, нямаме информация къде е. Петка от Добрич, дом и целени. Димитър Плюс, Ярчев ли? Не, свещеник Димитър от щата. Димитър свещеник от Америка. Служението и дома. За здраве, сили и защита, спасение на домовете. Брат Здравко, пълно и целение след изгаране трета степен. Сестра Фиданка, пълно и целение. И пълно покаяние. Брат Александър и съпругата за здраве, защита на дома им. Е, отново си писал. Свещеник Димитре, здраве, очи, защита, служение и дома. Сестра Иванка, Гърция, очите. Брат Алеша, Португалия, за пълно освобождение и защита. Сестра Галя Шевченко, здраве и защита на дома им. Брат Димитър от Ботонет. Брат Петко в Англия, майка му и сестра му, брат Мирослав в Германия, здраве, защита на дома му. Сестра Елена. Съпруга ѝ изпраща много поздно на цялото събрание и е благодарен, че ги държим в молитва. Ще ги държим в молитва. Молете се за мен, имам силно... От Пловдив ли, брат? От Пловдив, да. Хилда, има ли е Хилда там някъде? Има нещо за някакви вратички, пишеш тук. За милостта му, да няма голям стоп, мрак, мраз и така нататък. Молим за подходящото природно климатични условия. Достатъчно хляб, зеленчуци, плодове за сиромасите. Тогава ще има и за нас. За трите неща. За защита, освобождаване от грабители и за управниците. 1 Тимотея 2.1.5 да се моли за всички високопоставени и нископоставени. Страх Господен, милост за сиромасите, а за богаташите няма ли милост? Ако има милост за сиромасите, ще има и за богаташите. Сестра Хилда, за брат Йосиф, Розалия, за Таня, Здравка от Божурище, Яна и Жоро, 100 броя. Това са стари работи, които... Мисля, че сме ги изпратили. Сестра Хилда каза, че когато се молиме, когато ти се молиш за Йосиф, е по-добре. А когато го прокосаме, по-добре. Когато не се молиме, не е по-добре. Миличката и тя, оня ден, като ме хвана на скайпа, говорихме, накрая. Вика, много ми е приятно, че така тя има нужда да бъде изслушан. Тая жена в Израел има брат. Ама защо, Господ? Молквай! Вие не си давате сметка какво значи Бог, бе. Бог не е Петър Велев. Не е човек, творец на Вселената. Моля ви се, погледайте малко в интернет, посетите и гледате какво представлява Вселената. И тая Вселена, моя Бог е сътворил. И ние задаваме въпрос. Господи Боже, защо така? Ма не може да му задаваме въпрос. Каквото иска, това прави. Едни жени седнали на село там на пеките, аз минавам по краите, възрастни. Много възрастни жени, баба Найда на около 80 години и седнах при тях и тя века, Пешо, ние сме много стари, грозни, не се ли гносиш от нас? Не мога да се гнуса и Господ не се гноси от вас. Вие сте много ценни в очите на Бога. Баба Найдо, съжалявам, научи, че твоя син е катастрофирал и загинал. Тя се прекръсти и века, той е Бог. Каквото иска, това прави. Тая женица на село. Той е Бог. Каквото иска, това прави. А нашите мили сестри... Защо Господ така? Защо Бог е? Не може защо да питаш ми.
Той е Бог, каквото иска, това си прави. И затова ние се молиме, смиряваме се, за да отговори на молитвите. Да, кажи. Само малко. За Мирослав. Да, не. Наистина, Бог е и каквото реши, това прави, но е праведен Бог. И всичко, което прави... Той не греши. Той няма да сгреши. За наше добро от любов към нас. Не бива да го забравяме това нещо. Не е въпрос само, може някой да го възприеме и той Бог, нали, може всякакви капризи да си позволява. Не е това. Не е това. И трябва да сме много внимателни в своето отношение към него. Така, кажи, сестра. Така, че Мирослава беше дошла, взедя малко и става и си тези ръката лошо, да е лошо, но отивам си. Да се помолях за Любомила, да каза точно какво е, да каза, не отивам си лошо, не е лошо, ми и се и си чуя преди до господението да започне. Не. Любомила ти е тръгнала, лошо ли е било? Кой? Любомила. А, ние видяхме, че тя си отиде. По тротуара си отиде. Лошо ѝ е било нещо. А се молим и за Любомила. Моля ви се да се молим и за нея. Да се молим. Да се изправим и защо? За работа и за благословност. Абе, ти да си здрава, да се оправиш, да си здрава и да се намери работа. Кажи, сестра Цецка. Аз за Светла казвам, че се помолим също. След баканца. Да се обади и помоли да се молим. Ама започва нова година сега. Дай Господът. За сестра Лиляна да се помолим, че и се потуват краката. Тя в Симеоново там пази къщата на сина. Кой? Сестра Лиляна, тази възрастната сестричка, дето тук седеш отпред. Ага, да. Потуват и се потуват, но краката и се потуват. Добре. Кажи, сестра Цецка. Помолихме в Божията църква да се помолим за една, на една сестра, дъщеря е Тони, се казва, болна от рак. От рак? Да, така ми помолиха да кажа тук. И да се помолиме и за мен, защото имам пукнато ребро, паднах без да... О, леле! В рейса, така от ниско паднах... Тръбна, изведнъж и... Пукнато ребро. Но се чувстваше за зарасти. Плаващите ребра не се гипсират. А тази сестра от рак е добре да изповяда греховете си. Евангелските християни не изповядат греховете си, но е добре на тебе да изповяда. Или на некоя друга сестра, на която има доверие. Да изповяда, нали, аз ви казвам тук пред Бога, ви говорят ония жени, които признаха греховете, Бог ги изцели от рак. Амин. Които скриха греховете си и измръха. Две неща трябва да признаем. Колко аборта им. Това са греховете на жените. Умишлени, не спонтанно. Колко умишлени аборта е правил. И второто, имала ли е сексуална връзка с семейен мъж, което е смъртен грех, което е много страшен грех, защото тя разрушава семейно огнище, осквернява семейно. И всички жени, които признаха, че са имали такива връзки, че са имали 2, 3, 5, някои 5, 11 аборта, Бог ги изцери от рак. Не е тя, но тя знае за кого става дума. Тая жена каза 11 аборта и Бог ги изцери от рак. Да признае пред некои, на когото има доверие. Защото това са греховете на сестрите. Аборти, сексуални връзки с семейни мъже. Ако четете житията на светите, ще видите там. На Вселенски събори се наказва епитимия за убийство, предумишлено убийство на човек, 15 години епитимия. За изневяра с семейен мъж, 15 години. Равно на убийство. Затова, сестрите, помолете се, който го е правил, милост Господи. Милост, за да не се изненада. И аз ви казвам, всички тия жени, които признаха колко аборта са имали и с какви връзки са имали, Бог ги изцели от рак. Една, когато се молихме за нея, каза, че имала един аборт. И когато аз излизам от дома и казва на Цветелина, на тази, на майка и как се казва, дето има болни крака. Валентин. Излагал го Петър Велев. 4 аборта има. И умря.
Мен какво ме интересува дали са четири? Какво ме боли мен дали са един или са пет или са четири? Разберете го, бе, мен това какво, какво си въобразявате, че ще си защитите авторитета? Ами няма значение. Когато човека каже, ето каза ви за тази жена, тя си премина, каза 11 аборта има. Милост дойде в мене, милост и любов към тая жена. Когато излъже някой, тук се надига гняхваме. Защо? Защото Святия Дух знае. И той иска да си каже истината. Направи го, това направи. Убих човек, ето тук е дойде човек, ето тук на Христо Ботев е застрелял един човек, полицай. Дойде, разплака се, молихме се, Господ го изцели. Убих човек. И така, добре, почваме да се молим. Господи, грешни сме. Не може да се скриеме от Тебе. Амин. Твоето око е всевиждащо. Твоите пророци говорят. Заговор ще направим с Сатана. Ще се скриеме от Бога. И там отговарят. Какво безразсъдство! Божието око е 10 000 пъти по-силно от Слънцето. Къде ще се скриете? Как ще се скриеме от Твоето око? И затова Те молиме. Каквото съгрешихме с думи, мисли и дела, ония, които са правили, Господи, секс с семейни мъже, тия сестри, помилвай ги и подари им спасително покаяние. Които са имали аборти, 1, 2, 5, 10, помилвай ги, Господи! И цели ги от всяка болест и от всяка немощ. Същото Те молим и за мъжете, които са правили с семейни жени и са осквернили семейните постели, помилвай ги, прости им греховете и дай им спасително покаяние, които са давали съвети на жените си или на други жени да абортират, помилвай ги, вразуми ги и дай спасително покаяние. Нека Твоята милост да дойде върху нас. Нека Твоята любов да падне върху всеки един от нас. Аз вярвам, че Ти обичаш всеки грешник, всеки, който идва при Тебе с греховете си, с паденията си. И сега Те молим, прости греховете ни, които съгрешихме, откакто се помним до този момент. Амин. Също за всички тия сестри и братя, които прочетахме нуждите им, прости греховете им. Алелуя. Ето Ти каза на разслабения. Синко, прощават Ти се греховете. Молиме Те тази вечер, кажи на всички тия брата и сестри, които аз ги прочетах от Авона. Дъще, синко, прощават ви се греховете. Амин. Слава да бъде на името Ти. И нуждите им, и проблемите им да бъдат разрешени. Молим Те за тия, които са в чужбина, за Йосиф и цари окото му, и цари лявата му ръка, и цари левия му крак, и цари го и помилвай го, Господи, разруши всяка наследствена обремененост, разруши всякакво магиосничество. Неговата сестра предполага, че жена му му прави магии. Не знаем, но Ти знаеш. Ако има такова нещо, направи ги нищожни. Амин. Направи клетвите и магиите срещу Йосиф нищожни. Амин. И направи да заработи нервната система. Господи, аз съм свидетел на изцелението на Здравка Петрова. Цялата нервна двигателна система беше мъртва. Доктор Кръстева казва, нервите за двигателната система на ръце, крака, очи, уста, тя не можеше да мръдне, не можеше да мигне. Лицето беше маскообразен вид. Нервите беха мъртви. И само след една молитва на другия ден тя беше жива, изправена, тичаше и се радваше на добро здраве. Сега Те молим за нервите на окото, на ръката, на крака на Йосиф. Възкреси ги, Господи, както направи това със Здравка. И вдихни го, за да се зарадва и сестра му, и сина му, и майка му,
зарадвай ги. Молим те за всички други наши брати и сестри в чужбина, за брат Димитра. Димитър, в Америка, смили се над него, Господи. Молим те за тези сестри, които са в Америка, наши сестри, които са в Швеция, когато отиват и братя в евангелските църкви и ако кажат, че са болни или са бедни, там ги приемат с презрение и ги отвърлят и считат, че те са големи грешници и затова са бедни и затова са болни. Но ти дойде не за здравите, а за болните. Алилуя! Ти дойде да призовеш не праведните, а грешните. И затова те молим и за всички наши сънародници в чужбина, в Израел, в Гърция, в Турция, в Америка, в Германия, в Австрия, в Чехия, в Румъния, в Русия, в Украина, Беларус, в Финландия, Норвегия, където и да са по света, в Сингапур. Помагай, пази ги, защото са странници в чужди страни и ти си ни обещал, че ще ги пазиш и ще им помагаш. Помагай им и пази ги. Тие, които пътуват по море, пази ги. Тие, които пътуват по въздух, пази ги да стигнат живи и здрави. Тие момента, които пътуват по пътищата, по магистралите, пази ги от катастрофи. Молим те, Господи, да няма смъртни случаи по шосетата повече. Молим те, дай спасително покаяние на нашия народ. Амин. Първо да започне това покаяние от църквите, от владиците, от митрополитите, от пастирите, от дяконите, от проповедниците, от всички ония, които, от свещарките и всички ония, които служат по църквите, пълно съвършено покаяние. Не случайно, аз вярвам, че това е Твоя дух. Реки от човешка кръв ще потечат по земята. Това застрашава цялата земя. Молим те за нашите семейства, за домовете ни. За домовете на християните. Молим те за защита на младите, на младежите, на дечицата на България. Амин. Молим те, Господи, и за управниците. Някога ти ми каза, плачи за тях. Плачи, защото пътуват за ада, за огненото езеро. Плачи, Господи, казваш ти да плачеме, защото ти плачеш за тях, Исусе. Ти ги обичаш, те са синове и дъщери на вярващи, деди, баби, които са в небето при теб. И те викат към тебе и там викат за внуците си, че летат към греха, че сега ще има избори и те ще лъжат народа, ще обещават и ще лъжат и не си дават сметка, че тия лъжи стоят в небето. Молим те за благословени управници за България. Амин. За кадърни, но и за променени. Това, което говорим, е за промяната. Каква е тая промяна без покаяние? Думата промяна означава покаяние. И затова те молим и за тия. От президента, от премиера, от министрите, Господи, до слугите, от царя до падаря и от патриарха до клисаря. Подари ни спасително покаяние. Амин. Промяна. Помогни ни самите ние да се променим. И когато хвърлят камъни по нас, да не се обръщаме. Когато ни хулят, да благославяме.
когато лъжат свидетелство, лъжи свидетелстват срещу нас, да мълчим. Господи, помилвай ни. Господи, изцери ни. Амин. И сега те молим и Души Святи, дойди на това малко събрание. Дойди с сила. Амин. И с благодат. Изпълни ни с силата си. От темето на главите до петите ни. Алелуя. И изцерявай. И премахвай главоболя. И изцерявай очи. И изцерявай уши. И изцерявай трахеи. И изцерявай, Господи, хранопроводи. И изцерявай стомаси, черва, панкреас. И изцерявай жлъчки. И изцерявай черни дробове. И изцерявай кости. И изцерявай стави. И изцерявай генитали. И изцерявай простати. И изцерявай щитовидни жлези. Молим те за Виолета и цери щитовидната жлеза. Да се нормализира обмяната на веществата й. Молим те за Ели, Елия и за другите сестри, които имат проблеми с щитовидната жлеза и цери ги и помилвай ги. Молим те за изцеряване на мускули, изцерявай кожни заболявания, изцерявай и стопявай туморни образования, изцерявай, Господи, от душевни заболявания. Помилвай и благослови Твоя народ. Помилвай и благослови всички подобни събрания тази вечер в София, в България и по лицето на целия свят, където се събират двама и трима в Твоето име. Твоя дух е между тях. Благослови ги, Господи. Помилвай ги, Господи, и цари ги, Господи. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим, да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости дългове наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен със Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясна на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца и Чорда, комуто се поклоняме
и го слави на радост Отца и Сина, и който е говорил сред пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигам тези дрехи. Ето поставям ги върху Светата Библия и ги издигам пред Теб да бъдат пронизани чрез Святия Дух, който изпълва цялата Вселена и така да бъдат осветени. И когато бъдат поставени върху телата в името на Отца и Сина и Святия Дух, Ви заповядваме всички болести, зли, нечисти, духове, дух на шизофрения, на лудост, на убийство. Вън! Напуснете телата на братята и сестрите. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Не се връщайте, не увреждайте други души. В раните на Исус тези люди да бъдат изцелени. Амин! Може да седите. Другите слушат и изпитват дали от Бога ми е или нещо друго. Аз приемам изобличение. Сестра Хилда, приятелството със света е вражда против Бога. Малко хора го приемат това и го разбират. Подражаването на света, приятелството със света е вражда против Бога. Телевизията, радиото, книги, романи, в които го няма Господ, е вражда против Бога. Много интересни книги има, особено хумористични, такива любовни, какви бяха тия другите? Криминални. Приключенски. Имаше един брат, който четеше приключенски. Али сеща за кой става дума. И той като ставаха братата да казва видение, и той казваше някое видение, обаче започва да припада. И аз го извиках на страна и викам, знаеш ли защо започна всичко това? Знам ли? Защото аз чета приключенски книги и като се молиме, се сета за някоя история и ставам в църквата и я казвам, уж Господ е казал. Тръгвате, Господ да бъде с вас, Бог да ви благослови. Петя да я докосне. Амин. Да я докосне. Амин. Така че, това е вражда против Бог. Приключенски измислици. Художествена литература означава художествени измислици. Лъжи. Нещо различно от истина. Лъжи. Само че художествени измислици. Приключенски лъжи. И ние ги четем. И се пълниме с тия лъжи. И това е вражда против Бога. Вражда против Бога. Но има толкова много книги, в които има неща, където може да прочетем за Бога. Жития на светиите, жития на православните свети, на католическите свети, на протестантски свети. Така, там е натам. Когато почна се моли за покаяние на народа ни, и започна да излезе, започна от църквата. Да. Ами то църквата може да се покаяне. 70% не може да се покаяне. И чувам, няма единомислие, а непослушание и между християнски войни. Еми, защо няма единомислие? Защото се отклоняват различните деноминации, се отклоняват от църквата. Отклонения. И в тая, не всичко съм описал, но нали, напоследък слушам някои припелев там проповедници
водното кръщение няма значение за спасение на душата. Вярата дали Дева Мария имала 10 лица или едно, няма значение за спасение. Има значение и едното и другото. Това са отклонения. Ето тия отклонения разделят християните. А деца не трябва да се кръщават. Защо? Защото партията е казала да не се кръщават деца. И тия пастири изпълняват законите на КПСС и на БКП. 54-та година КПСС казва да не се кръщават. 57-та година БКП казва децата да не се кръщават. Но благодариме на Бога, че тая църква, конгрешанската, продължават да си кръщават децата. Не знам при вас, арменците кръщават ли деца? Не, да, да. Кръщават ли деца? Да. Ама в православната църква. А, православната се кръщават. Протестантската не. Протестантската. И аз казвам, пише си. Добре, така. Благослови управниците ни. Чудно за мене, обаче дойде благодат. Еми да ли за те вярващи управници, това искам. И за някаква сестра Виолета. Не знам какво беше. Сестра Виолета много я болеше ръката в рамото. Ето като дойде, молихме се и болката и вина. Сега има проблеми с базетова болен. Щитовидната жлеза, Господа и цели щитовидната жлеза. Виждам, Петра Кардинка. Срещу мен е една брадва, е така ударила, ама не виждам какво е разсекла. Брадва много ясно виждам, средна големина брадва. Е, срещу мен е така, нещо ударя, ама какво долу е съсекла, не знам. Какво отсечено, нещо отсечено. Тя трябва да прегледа живота си, дали е простила на всички човеци. Защото може да има някой човек, на който не му е простила, той е наскърбил и това пречи на нейното изцеление. Колкото и да я наранил, прощавам му и ти му прости, Господи. Хвалай, Панчо. Благодаря на Бога. Едни мои роднини са родили дете преди няколко месеца и когато ходят на проверки, понеже е седмаче и се роди кило и 100, като ходят на проверка за различните системи на тялото, лекарите казват, че по време, когато се е родило и са се родили други седмачета, то е в най-добро състояние. Благодаря на Бога. Е, не се молите за това списък. Другия път. Така. Прощаване на греховете. Значи, като каза за прощението на греховете и започнаха да цъфтят цветя. За българите в чужбина, само че аз го чух преди ти да го споменеш в молитвата, странници в чужди държави. Избор на управници. Значи план на огън. Вие всички знаете, че преди новата жътва се палят стърнищата, за да изгорят остатъците и явно ще се поставя нова основа. Дай Боже да е добра. Така. За изцеление на различни болести. Значи виждам военен парад и го свързвам с това, че ние сме войници на Бога. И Той иска здрави войници, които добре да воюват. И за дрехите... А, ти държиш един плакат така в ръце. И на него пише Победа с удивителен знак с червени букви. Какво? Държиш плакат Победа, когато се молихме за дрехите. Пише Победа на плаката с червени букви Победа. И накрая с удивителен знак. Еми, победата е от Господ. На Господ. Бог да ви благослови. Брат Тони да каже. Ама тук ли? Тук е. А, ами ела. Ела, братле. Ела, ела, брат Тони. Здрасти. За Йосиф, като се молихме, да. Нали, първо нещо, като сякаш един човек, цялата страна на едната му е черна, тъмна и след това, нали, като се молихме и сякаш едно дърво, което излиза листя, в смисъл разлиства се, само се разлиства самото дърво. Добре.
Това е добре. Като пролетта, така, но се разлиства, да. Животворява се. За политиците, сякаш са се наредили, е така, но се вижда до кръста хора, които си предават бързо ни куфърчета и после по-бавно си предават едни библии. Ама по-бавно, нали, библията ги предават, да. Което може да е... Може да е хубаво. Библията се предават по-бавно. Библията се предават. А куфърчета е по-бавно. И така за... Сестра Елия, Виолета и Елия, където само е за Виолета, едно желязо, като наковално. Кове се едно желязо на наковални такъв? Ами минава през изпитания, значи Бог я обработва. Театъра, точно това е. Да благодари на Бог. Кой е похулил, кой е казал дума да прощава на всеки. Да прощава, да прощава. И да върви напред. За Елия, сякаш една жена, ама си сложила за братката и е вързала така на два възела, не знам какво. Два възела. За братка, да. На Елия. Така. Добре. И за дрехите, като се молихме, една перла вътре. Мида, в която има перла. Има нещо. Перла. Да. За дрехите, това, което страдате, Господ изработва във вас. Ние се молим и за дрехите, нали? Тия за страданията нагоре. Тия страдания се получава, нали, знаете, една песъчинка влиза в мидата и почва да я боли. И от тази песъчинка се получава перла. От вашите страдания, ако вие си молите на Бога и викате към Бога, ще излезнат такива перли пред Господа. За това, че сте устояли, за това, че сте минали през страдания. Не е верно това учение. Моля ви се, той Джозеф Принц ли е, какъв е той, само гърми и вика, християните трябва да са щастливи, богати и така да не боледуват. Не може да не боледуват. Не може, Господ ги допуска. Господ казва, има Слово Божие. Бог говори веднъж, два пъти, три пъти. Не обръщат внимание. Защо? Защо говори? За да отклони човека от гордост и от поражение с меч, за да не отиде в ада. Господ говори и хората не искат да слушат. И тогава допуска болест. И тая болест го докарва до гроба. И ако се намери ходатай, а ходатай има, след възкресението на Исус, ходатай е вечно при престола на Бога и Бог казва, освободи го от гроба. Намери ходко. Кръвта на Исус. Но кога ще каже? Когато болния каже, виновен съм, милост Господи, съгрешим Господ, да. Тогава Исус ще каже, ето го, да. Аз умрях за него. Не е умрял за праведните. Моля ви се, внимайте, какво слушате. Тие учения, които се разнасят по телевизията, са фалшиви учения. Ако християнина е болен, значи той е загубен, той пътува за ада. Напротив, он е, който е само здрав и никой не е болен, той пътува за ада. Знаете ли защо? Защото човек, който никой не е бил болен, той става жесток. Той не го боли нищо. И когато някой болен дойде, прави, ама аре бе, кой те боли? Ето аз от тия писма ми казвам, които ги получавам от Америка, отидат при някой път. А, ми ти вика си съгрешил, бе, какво? И не ми обръщат внимание. Не ми обръщат внимание. Така ли направи добрия самаряни? Не. Кой направи така? Свещеника, левитина, пастира. Те правят. Минава по край на него и ха, топа, какво е закъсал бракия. И си заминава. Добрия самаряни отиде. Превърза му раните. Може да не му превърже раната, а може да му превърна душичката, да му каже две думи. Не бой се, братко, укрепи се, повярвай. Не ги приемете тия учения. Пишат ми от Швеция, пишат ми от Америка. Брат Петре, тука, ако някой е болен или е беден, считат, че той е голем грешник. Такъв ли е Исус Христос? Исус Христос Бог на богатите. Така ли е? А тия, дето прокламират просперитета, за тия, които прокламират просперитета, ами
То се е писано, мисля, че в Римляни, в посланието към Римляните, мисля, че беше, че благословенията, на които се радват, са предназначени да водят към покаяние. Това е предназначението на благоденствието, на което се радват от Бога. Е, да, ама да тия... към покаяние. Това е предназначението. Да, ама тия с куфърчета, дето каза Тони, предават си куфърчета. Сега аз ви казвам това, което чух от полковник Илиев. Той казва, аз съм готов да си закълна, ако трябва. Аз видех с очите си, когато тия кандидати за министър-председатели и водачи на партии вземаха по едно куфърче и по един кашон с пари. В фоайето на парк хотел Москва. А аз ги пазех. А аз ги пазех. Нека го вика, кажи го. Нека чуе цяла България. Вземаха по един кашон. И лъжат от Народното събрание, не сме вземали пари. Лъжат, че не са вземали. А аз ги видех, когато нарамиха по един кашон пари. Вземали са. Добре, вземали са, за да развият някаква дейност. Нали? Нема нищо лошо. Да развият някаква... нещо да произвеждат. Ама не са ги вземали да си купат вила там на Хавайте. Нали? Не са ми ги дали за това да на Хавайте си купи вила. Господ да ги помилва. Но ние видехме с Димчо двама. Един такъв, който е вземал такива пари. Убили са го, направи са го на парчета и там някъде към Брезди са го запалили с бензин, изгорели са го, но са ги хванали накрая. По ДНК-то ли там, по какво, има начин. И са ги изловили. Защо? Защото ми е раздал той от тия куфърчета по 30 хиляди лева на неговите приятели и те са го убили, за да не вършат парите. На неговите приятели. Разбирате ли кой стане? И може да си представите майката, бабата, бащата на какво състояние това младо 25-6 годишно момче. Да го опечат там и да го изгорят. Те първо са го убили. И са ги хванали след това. Защо? Защото нямат страх от Бога. Може ли това вярва човек да го направи? Заради пари. Бог да ги помилва. Добре, да завършим. Защото Дики вече е писна. Да ни чака. 7:30. Ле-ле! От 4 до 7:30. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички и нас, и с всички тия, които ги споменахме, и които не сме ги споменали, и са в други списъци, които сме се молили друг път за тях. Сега те молиме, благослови ги, помилвай ги, бъди с нас, ръководи ни, Господи, Твоята благодат, любовта на Бог Отец и общението на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с чадата ви, с родовете ни, с цяла България и с целия свят. Амин.